Дето да ми го върнат на мен пари от них, не ми трябват. Не ми трябват пари от них. Я ти им дам пари да ги закопам. Я ти им дам пари да си закопат они най-милите. Обдукция, че му правят. Отговори! Отговори, няма минеш! Кой да ги имате отговори тук на нас! Не ги даваме! 15 само! Ти знаеш колко време си я тук изпаха! Вас не чекате повден, вие давате наръбът, от вас наръбът! Може да слушаме на чувара, тук не направи! Тук веднъж трябва да каже! Да си вземе децата, знаме да кое! Чакай, не ли е срамота цял ден да ги правите делцата? А знаете смъртта, що постои. Само можете да ги вземете децата, тия ще са пепелцани. Значи мора да направим обдукция. А не може, знае се смъртта, що постои. Не може това така. Браво, дете не може да се Како треба? Сваните вие мора, знатно решение. Не мора. Нека дойде той, ще го дойде назад. Нека дойде той, ще го дойде назад. Луѓе, Не може. Вие искате да направите скандал. разберите, мора да се отвърне причината за смъртта на Се всеки знава, един. дето се знава. Мора да отвърнем. Господина причината от първите дете са душени. А не сега да отекнеш. Еба, вземете оттам. Тук не. Тук не Цел ден работим и ние. Само да ме спазвате. Цел ден чекам! Цел ден чекам за брат ми да излезе! Цел ден! Како бе, декте ти ги водат дучета, они ги водат право, вие у пеколо, сите говорите. Ей, и на малките деце, на тие си го правите това да ви ебам. Продължавайте да ви ебам, гадна да ви ебам. Еден да ме остави. Нека избегате. И темпата си ги остави. Викни ги, нека дойдат, да не